Здравейте! Аз съм Радостина Йовкова, а вие сте с Затопали тъпане. Предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. Знаете ли, че в България има паметник на Петела? Къде се намира той? Защо го почитат местните? С какви истории и легенди е свързана днешната ни дестинация? Ще разберете единствено, ако останете с нас. Преди това, по традиция ще ви запознаем с една млада певица, израснала в този малко познат край на България, Ивелина Жекова. Паметника на Петела се намира в село Голица. Той е разположено в източна Стара планина на 58 км от град Варна и на 20 км от Долни Чифлик. Намира се под височини, наречени Голеши, на югозападния склон, на които е и последното местонахождение на селото. Проучвания, които са правили от някои историци, от етнографските особености в нашето село, приказките, преданията, а също така и нравите и обичаите, можем да кажем, че село Голица е връстник на българската държава. Голичани се смятат за най-чистите прабългари, а турците, респектирани от техния нрав, през турско робство правят Голица дървенджийско село. Голичани пазили Дюлинския проход, затова били освободени от дившерме или така наречения кръвен данък. Основният поминък на това население е било скотовътството. В последствие става
и по-малко земеделие. И затова мъжката рожба в това семейство е било просто нещо свято. В много от народните ни песни е възпята любовта на българина към мъжките рожби. Царя на Тодор думаше: Тодор е баш болярино, ти беше сетен сюрмасин, пък сега, Тодоре, пък сега, ти стана баш болярина. Оде ги взети тя с пари? Дали ги на път намери? Или ги с пот спечали? Тодор на царя думаше: царю, царя честити, нито ги на пот намерих, нито ги с пот спечали. Мене ме Господ надари с 9 мъжки рожбици. Мароля, бяла българко, ай да са маро по-турчиш. Хай да са маро по-турчиш, бяла хана мада станиш. Освен мъжките рожби, в народните песни често се възпяват и красиви моми, които турците искали за харемите си. Чардак да съдиш. На висок чардак да съдиш, жерти жалтици да броиш. Жерти жалтици да броиш и си тен небен Маргарет. Празника Петльов ден, който се чества на 2 февруари, е свързан и с почитането на свети Евтимий, покровител на мъжките рожби. Другото предание. Турците решават заради участие на мъжете тук в четата на Индже Стоян, така се казва, който бродил Балканите, тук е пазил Голичани. Турците решават да накажат. Да накажат Голичани и да въведат най-тежкия данък девширми. Влизайки в село Голица да огледат населението, къде какви деца има, турците виждат сама жена с единствената си мъжка рожба. Заплашвате, че ще я отнемат, а тя гордо отговаря, че сама детето си ще убие, но на турска вяра го не дава. През това време жената взема момченцето, слага му главичката на дръвника, заклава петела, полива го цялото момчето с кръв, остава кървави дири до вкъщи. И когато идват турците, виждат чудо невидяно майка, дете да убие. И от този ден нататък вече никога не бил възвърнат данъка девширми. Обичая Петльов ден е характерен за Източна България. Почитани тачен е този празник в Голица и околните села. За този ден жените вадят хубавите празнични дрехи. Петела, който е отреден за празника, обикновенно е пъстър и се отглежда още от лятото или есента за тази цел. Тук в този край петела се коли от майка, която има мъжка рожба, като с кръвта се пръскат стълбите прага на къщата. Главата на петела се хвърля на покрива на къщата. На времето смелата българка предположила, че турците няма да се сетят да погледнат нагоре, за да разберат измамата. С кръвта на петела се мажат лицата на децата за здраве. Сега петела е заклана, аз ще го опаря и ще почна да скубя. Вие булка Елена, булка Янке! Доносайте нощото, отсявайте брашното, почвайте да мясите питката и зелника. Днеска се ходи рано на Петлово ден, рано да се поляе на бабата. Кът закъсняш, става срамно, посреща тората с запален финер. След това започват приготовленията за посещението при бабата, израждала децата през изминалата година. Характерен за този край е така нареченият парен зелник. Той се прави специално за Петльов ден. Замесва се тесто от брашно, вода, сол и яйца. Сложи малко клас. Побежа до втаса. От втасалото тесто се правят малки топки и се точат кори, които после се подреждат в тава. Катя, дай кергебо. Дай карпата да го сложим в купанката да втасва.
да очистим и тук булка малко. Петела се залива с вряла вода, за да може да се почисти от перата. Взема да туря малко вино да стопля за празника майка коза. С топло вино съм ходил на пет людина и на чушка ще туря вътре. С перата на петела жените кичат главите си за празника. Наричат се кулуни. Аре, гунка коля, ела сега да ти сложим вино. Кулунче още. Аре, търи ме го чичам. Аз ще го сложа. Аре да ти го сложим. Две да имаш. За момченцата. За момченцата. Перушината от петела се заравя на мястото, където се изхвърля буклука, за да се прикрият всички следи. Искам да кажа, че читалището е създадено през 1928 година от будни учители. Те започват да организират различни вечеринки, представят различни сценки и по този начин успяват да ангажират вниманието на хората от селото и малко да ги поразвеселяват. По-късно, през 1956 година, е създаден танцовият състав, а също и битова група за възрастни, отново от будни учители и с участието на един така много важен човек за Голица, Димитър Дойнов, който дълги години беше учител на училището ни. Голица се запознахме и с Любчо Любчев. Читалищните изяви не минават без звуците на неговата гайда. От малък проявява интерес към този музикален инструмент, въпреки че в момента работи като тракторист. Любовта на Любчо към гайдата го провокира. Научава се как сам да си я направи и това става негово хоби. Не можахме да устоим да видим част от работния процес за изработката на една гайда. Това е мя, кожа от ярешка кожа. Това са главини, три главини, на които се закрепват дохалото. Това е дохалото, през което се вкарва въздуха. Това е гайдоницата, на която издава тоновите. На гайдоницата има вътре пискун. Също и на ручилото има пискун, който е бамбуков. И това е ручило, състоящо се от три части. Което се наглася по гайдоницата, по това на гайдоницата. И при свирене трябва да си да съвпаднат двете свирещи части. За правенето на гайдата обикновено и най-добре стават от дрян. Дрянов материал. И тук се ползва, преди са ползвали говежди рога за тези стулки. Също и тук, за главината, която е на гайдоницата. Сега ги правим вече от дрян. Няма... Не се намират. Трудно се намират рогата. Е, това представлява материала, който се правят гайдоници и ручила. Значи този материал го цепваме на две. Така го разцепваме.
Това парче се оформи с числата се издялва, за да стане, да доби кръгла форма. После го хващам на машината, пробивам от дупка и по тая дължина това ще излезе една гайдуница. След 2 часа работа с набиване на втулки, докато засвири поне половин ден отива с настройката, с всичкото. Това другото парче е по-късичко, от него ще стане една част за ручило. Също е дрян материала, пак по същия начин се пробива. И после още другата част, като се направи, и третата, и ще стане едно цяло ручило. Ето му първата част. Първата част, която се слага пискуна тук. Това е втората част, която се внажда в него. И третата, последната. Любовта към народната музика се предава от бащата на неговия син Петър Любчев. Долу идеше удолу, до младо с коня, а женено без коня, женено то подмина.
помазана с мас. Наложените кори в тавата се поръсват с сирене. В съд с вода се слага мас и сол да заврят на печката. След това отново се разточва лист, който се реже на малки парченца и се пуска във врялата вода. Сварените парчета се редят едно по едно. Слага се пак сирене и така докато се напълни тавата. Интересното е, че зелника се пече върху печката. Обръща се на кръг, дървена лопата и се пече и от другата страна. Булка, дай малко масло. Ей, че хубава баница стана, бе. Ай, сега всичко е готово, свързвайте булчета и всичкото свързвайте и да варим. Да не закъсняваме много. Зелник, петел, вино, ракия и някакъв подарък се отива при бабата, израждала децата в селото. Нариш, бабата, че и на мен е помагала. Значи и не престилка и стакав, тя голяма помощ ще даде. Зими я, да я дариш. Хайде. Днес, уважаеми зрители, научихме много за традициите на това планинско селце, запознахме се с интересни хора. Предаването е към своя край, но нашата разходка из Голица продължава. Ще разберете какво още се прави на самия Петльов ден, с какво ни впечатлиха будните родолюбци от селото. Затова бъдете с нас и в следващият епизод на Затопали тъпане.